Мисля, че пиесата е много интересна, защото непрекъснато се случва нещо. В същото време става въпрос за едно модерно семейство, което обаче, събирайки се да празнува рождения ден на майката, стига до неподозирани разкрития и дългопазени тайни, които превръщат рождения ден в нещо много повече и се стига до крайни емоционални състояния, които всъщност са интересни, защото изследват как реагира човек, когато е в ситуация на криза, как реагира човек, когато губи контрол